не мога да се сета. Добре, хора, започваме с първото състезание, което е No Translation, защото е на джигитайски език лекичко. Жите. Не знам бе, чакай малко сега започва това, знаеш какво ще стане и... После. Абе, като понеделника се ти се. Ако си купя и инсталирам GTI, ще може да инсталирам на моя комп. Е, как много ясно ще можеш. Какво е понеделника? Така, започваме. Какво е понеделника? Чети си чата и... Кой има такава свирка, бе? Какво за понеделника? GTA-а, Deathmatch-а. Не. Еми, аз казах, че няма да е така, така че. Еми ти ме караш да кажа в момента. Като не знам. Какво да кажеш? Нищо. Да кажеш, обърках се, какво да кажеш? Нищо. Чакай сега. Чакай, че съм на 8 място от 8. Кажи какво да каже? Какво да кажеш? Чакай. Кажи да е! Май се повтори историята като гледам. Кажи! Караш ме да повтарям историята в момента. История. После ще ти кажа. Но искам сега. Затова да кажа някоя дума, бе. Денек, не съм да кара да кажа дума. Оф, пак не ме разбра. Би ти не ми казваш колко стоя. Казвам ти обаче, не може да се сетиш явно. О, как плюсах. Какво съм така карала да казваш на стрима? Нищо. Кажи ти. После ще ти кажеш, ще разбереш. Е, аз започва да забравя. Не, аз няма да забравя. Може да. Ма то не е свързано с нищо, бе. Оле боже, това е отвръца. Леле, мале, то къде го бутнах. Не, добре, четвърто място. Не! Ракия мен, хелп ми. Виж хората, искам да кажа си бе. После бе, трябва лично да ти го кажа. Добре, кажи ми го на лично сега. Чай да си довършиш състезанието само. Ай, завърши на първо нещо. Аз съм вече на пето. Вие не ме завърши на първо. Да. Охо, там стана някаква блъсканица. Еми шанс. Леле, през това! През това на бебето ужас. Пояса на бебето. През пояса на бебето ми така. Пета позиция. Ма тука много отскача, бе! Как си измислил геймпад? Това трябва да я има ти, нали? What? Кое? Геймпад. Във водата. Слушаш ли ме? Какво означава коремак, брат, откъде разнам? Да, слушам те. Няма да питам. Слушам те, бе! И какво, като ме слушаш, как ще ми отговориш? Е, не знам! Това какво е? Ехо! За какво се сещаш? GameTag! Какво е това? Знам, някой човек ме пита, чата. Човек те... Какво? Как съм се измислил GameTag? GameTag е това да криото, бе! Това моето! Ти така как ми го казваш, как съм си измислила за тебе? Това е на крито гейм... Казах ти! Еми да го беше... ти започна с въпроса директно, не че някой го е казал. И да мен ми стана чудно какъв гейм так си си слагала ти. Какво е това? Това за крито, дето TCGB... там TSBG дето е. Какво? TSBG, това на крито ми, дето го изписва. Как си измисли? Ма това не си го измислила ти! Това е въпросът, това ти казвам, ти не си го измислила! Това се добавя автоматично от крюто ми! Говоря като някой дебил в момента! Да, имам чувство, че въобще не разбира за какво ти говоря. С какво му досаждам, той не разбира! Леле, това къде е направо... А уши изглеждаше лесно състезание! Оле боже, рампа. Рампа, която води... О, добре, обърнах се. О, добре. Не е добре, колата ми е под двата. Дай, взех, това къде е чекпоинт, добре.
тъкно излязох и се удавих. Кажи ми какъв е толкова смет. Човек, на второ място съм. Ехо. На второ място съм. Добре. Говори по-силно, ако може. Абе, често не се карате, ама просто не често не. Не се карам, бе. Не, ние не сме... Интересът е, че ние не сме се карали нито наведнъж. За 6 месеца. Не сме се карали нито веднъж. Тая вода е толкова факана! Защо е толкова факана? Боже, те ме настигнаха. Виж, каза, че това е името ти... Как си кръстил канал в YouTube и други. Аз нямам канал в YouTube. Е, геймтага пък това. Еми аз геймтага го разбрах и аз така, смисъл, името. Какво ми осъняваш за крюто? Геймтаг. Защото като се създам крюто има геймтаг на крюто, може би. Не знам. Просто си го измислих и е така. Исках да съм ангел на нещо и избрах, че трябва да е на нещо лошо и е така си го направих. Няма що, много лошо. Оттам ми. Брат, ако не мръднеш скоро, ще те удава. Той тръгна от таска, после мина към GTA-а. Някой отново донейтна! Мен защо? Това е за последно, обещавам си. Оле боже! Това било за последно, вика. Малко не ми се вяра, като гледам как си почнал. Ама да речем, че... Да, наистина е така. Лад, тука съм първи. Иначе, thank you, my friend, отново. Обяснявам. А, да, че името ми тръгна от Аска, после GTA, защото не можах да измисля друго, и той го направи към Майнкрафта и така просто се създаде една... Не греши, че закача предната гума. Е, гледай какво става! Ето! Да стабилизирам! Първите няколко гумина. Ма не чак да спираш! Аз не спирам, то спира само! Добре, аз би го минал. Направи го най-накрая. Седмо място, браво! Е, няма защо! Първият завършил за 8 минути. Трябва да се боря да не съм DNF. Оле боже, оле боже. Боже, аз искам си на първо място и... Кво е това, бе? Как полицията тук ще ме гони? Не, кой е? You piece of shit. What the fuck? Това, как си излиза за това, бе? Човек? Как си излиза за това? Някой може ли ми подскаже? What? What? Спална ме! Рампа! Каква рампа? Тука няма нищо, мене ме спална отвънка просто. И съм на 6-то място, спечелих си позиция. А, че и преди беше на 6-то. Бях на 7-ма. 6-то! 7-ма! Като те спална отвънка, сега ти гледам стрима, гледай си после стрима. Е, да, спална, еми, като ме спална, да, защото други някъде търси начин да се такова телепорт. Не, още преди да те спална отвънка беше на 6-та. Е, отде да знам. Гледай си стрима. Е, вече няма как да го гледам, защото е твърде напред вече. Не разбрах как да донейтна. Добре, кажи ми, от компютър ли си или от телефон? Кажи ми дали си от компютър или от телефон. И ще кажа. Добре, защо? То да фак, тия неща са тука, бе! Дали имам 20 секунди? 19 секунди. Дали ще бъда DNF? Телефон. Значи плъзгаш от дясно наляво. Моля ви се, не! Слизат едни... Добре, не съм DNF, поне! Чакай да ще го пусна на тело. Таблет. Таблета е също като телефона. Да. Сега влизам... Шеста позиция. Правиш бе, Крис. Добър вечер, 10 минути. Какво става? Губиме тука, какво става?